здравейте още веднъж на всички, които се присъединиха малко след 7. Здравейте! Здравейте от мен! Казвам добър вечер! Здравейте на всички! Аз съм Александър Попов и разработвам платформата SmartTest, която цели да дигитализира изпитите в училище. Здравейте! Първо много благодарим за поканата на Синдео. Виктор, здравей! Дали ни чуваш? Здрасти, Теди, да. Слушам. Благодаря ти за хубавото представяне.